Откакто притежавам кемпер, осъзнах колко повече контрол имам върху поддържането на спокойствието си. Не е нищо особено, нали? В сравнение с начина, по който винаги сме правили нещата, нали? Цените на жилищата продължават да се покачват. Разстоянията между къщите стават все по-малки и по-малки. И знаеш ли, наистина ли осъзнаваш това, след като си живял и двата начина на живот? Само разликата. Предполагам, че в крайна сметка всъщност традиционният начин на правене на нещата е озрял до точката, в която спокойствието ви е напълно извън контрол. А сега, скъпи мой, защо е така? И така, какво правите, за да запазите мира? Предполагам, че е препрограмиране чрез терапия, но в крайна сметка става въпрос само за умения за справяне, нали? И кой иска да го направи? Защото в крайна сметка това е пълна глупост, нали? И така, следващото нещо, което можеш да направиш, за да помогнеш наистина за по-лесното справяне, са лекарствата. И всички знаем, че всъщност дори и те не работят наистина. Така че защо просто да не спреш с глупостите и да си вземеш кемпер? Върнете си спокойствието, от което се нуждаете. Върнете си контрола. Притежаването му създава мир. И това е смисълът. Да бъдеш кемпер означава да притежаваш собствено пространство. Да купиш къща в днешно време, това не е все едно да притежаваш дома си. Практически е, сякаш казва на града, ето парите ми, сега ти вярвам, че ще запазиш спокойствието ми.